Това е невъзможно. Всички по местата, по-бързо! Музика! Действие! Не ви ли чакат за следващата сцена? Не, снимат последната сцена от филма. Последния път видях, че ти си в нея. Това е нещо ново за мен. Пази си главата. Какво искаш да кажеш? Чарли се отказва от крилата си, тича след Ребека в градината, после се сбогуват и тя отива отново при Джеймс, така свършва филмът. Това не е скриптът, който съм чел. Не? Не, но защо го казваш? Мислил съм в тази посока, но никой не го приема. Никой. Ти? Откъде идваш? Ще ти обясня.